Честит празник, Владимировци! Добре дошли, главанци! Добре сте ни дошли, гости на село Владимирово! Добре сте дошли, участници на първия фолклорен фестивал главанци! Днес е специален ден! Ден на нашето райско кътче Владимирово! Ден на детето! Та децата са нашето бъдеще! И не на последно място, ден на първия фолклорен фестивал главанци. Организирайки го, нашето огромно желание е да покажем колко много държим на нашите традиции и духовни ценности, както на нашия неуморим дух и енергия, за да ги съхраним и продължим. Нека бъдем горди със своето минало, за да сътворим своето бъдеще. Как искам и моите внуци след време да помнят тук баба живя. Столетната круша да шушне за мен и за родната майка земя. Така се отглеждат истински българчета с нашето българското. История, музика, танци, традиции и обичаи. Искрени благодарности към всички участници, съмишленици, благодарности и към вас, скъпи гости. Вярвам, че с общи усилия Владимирово ще пребъде. Честит празник! Вашето красиво село с живописни пейзажи и сърдечни хора днес празнува своята история и наследство. Името Владимирово е едно от най-дълголетните в областта и датира от далечната 1882 година. Селото е свидетелство за непреходната сила на традициите, културата и човешкия дух. А провежданият тук фестивал на главанците с техните специфични обичаи, песни и танци е чудесна възможност да научим повече за уникалното фолклорно богатство на една малко позната етнографска група. Много пъстра е съдбата на главанците. Ще отбележа само, че са достойни за уважение и подражание хора, с техните безспорни качества, пословично трудолюбиви, безгранично гостоприемни, дейни, инициативни и не на последно място, известни със своя прословут главански инат, благодарение на който са успели да оцелеят в тежките времена на преселението и да опазят своя дух, корен и традиции. Нека в този празничен ден с гордост се спомним за всички, които са били преди нас и са изградили основите на Владимирово, за да бъде то такова, каквото го познаваме и обичаме днес. Пожелавам ви още дълги години да празнувате единството и споделената любов към това прекрасно място, което наричате свой дом. Убедена съм, че ще съхраните незабравими спомени от днешния празничен ден. Живи и здрави бъдете и празнувайте като главанци. Честит празник!